Тази нощ се случи нещо, което разтърси целия баскетболен свят. Току-що се осъществи най-големият трейд в историята на NBA. Шамс от ESPN пусна бомбата. Далас Маверикс трансферират Лука Дончич в Лейкърс за Антони Дейвис. Нека видим трейда в детайли. Лейкърс получават Лука Дончич, Макси Клебер и Маркиф Морис. Маверикс получават Антони Дейвис и Макс Кристи и първия избор на Лейкърс от драфта през 2029 година. Юта Джаз получават Джален Худ Шифино и два втори избора на Лейкърс от драфта през 2025, като единия е от Клипърс. Но какви са причините за трейда? Всичко се случи много бързо, а новината се появи около час след като Лейкърс победиха Никс Медисон Сквер Гарден. Дейвис не беше с Лейкърс в този матч, тъй като се възстановява от контузия. Дончич не е играл за Далас от Коледа, заради травма в прасеца. Но защо се случи този трейд? Според генералния менеджер на Маверикс Нико Харис, защитата печели титли. Маверикс се надяват, че придобиването на Антони Дейвис, който е All Defense център, ще даде на Маверикс по-добър шанс да спечелят титлата. Има много шокирани от този трейд. Както казва Тристан Томпсън, трябва да има дълбока история за това. Просто не се случва и така в случайна съботна вечер. А Джейлън Брънсън дори се пошегува в социалните мрежи дали не е 1 април. Кевин Дюрант пък коментира: невероятно. Никога не бих си помислил, че Лука Дончич ще бъде трейднат. Ако той може да бъде трейднат, то тогава всеки е на пазара. Да, виждаме какво намекваш, KD. Какво означава това за Леброн и за Лейкърс? Сега Лейкърс разполагат с Лука Дончич и Леброн Джеймс. Може би най-вълнуващото дуо в NBA в момента. Сред играчите с поне 400 мача, средният показател на Дончич от 28,6 точка е на трето място в историята на NBA след Майкъл Джордан и Уил Чембърлин. Дамата, които имат по 30,1 точки. Когато е здрав, Лука е динамичен и неудържим. Той беше трети в гласуването за MVP миналия сезон, отбелязвайки 33,9 точки на матч, 9,8 асистенции и 9,2 борби, което е един от най-добрите статистически сезони в историята на лигата. А този сезон Дончич има средно 28,1 точки на матч, 8,3 борби и 7,8 асистенции. Дончич, който навършва 26 години по-късно този месец, нарече Джеймс свой идол. Дончич имаше матч с 73 точки срещу Атланта на 26 януари миналата година, изравнявайки четвъртия най-висок резултат в матч от NBA. Само Чембърлин, който има 100, Коби с 81 и пак Чембърлин с 78 отбелязаха повече. Дончич е един от най-продуктивните играчи в историята на NBA от пристигането си през 2018 година в лигата. Той завърши на не по-малко от 6-то място в гласуването за MVP в 4 от последните 5 сезона. Като средните показатели в кариерата му са 28,6 точки, 8,7 борби и 8,3 асистенции на матч. Нека видим какво означава този трейд за Маверикс. За Маверикс това е шанс да се реформират и да изградят отбор около друг All-Star. Антони Дейвис пристига в Далас като 10-кратен All-Star, част от отбора на 75 годишната на NBA и шампион с Лейкърс през 2020 година. Той е безспорно един от елитните играчи в лигата, с огромна сила в подкошието и изключителни защитни умения. Макар че е известен с изключителния си атакуващ арсенал, Маверикс го привличат заради цялостната му игра, особено в защита. В момента той е на път да запише 10-тия си сезон с 20 плюс точки и 10 плюс борби на матч, като има средно този сезон по 25,7 точки и 11,9 борби на матч. За Маверикс това е шанс да подсилят защитата си, да дадат повече свобода на Кайри Ирвинг в нападение и се надява, че AD ще се впише перфектно до Кайри на паркета. Привличайки AD, Маверикс безспорно са решени да се борят за титлата този сезон. Но дали причината за трейда не се крие някъде другаде? Този трейд ще струва на Дончич сериозна сума. Той можеше да подпише Супермакс договор това лято за около 345 милиона долара за 5 сезона. А сега ще може да подпише 5 годишен договор, но не за повече от 230 милиона с Лейкърс. Тоест Лука губи 115 милиона долара, бивайки трансфериран към Лейкърс. Не знаем кога ще видим Дончич и Дейвис в новите им отбори, тъй като и двамата имат контузии. Едно е сигурно: този трейд промени NBA за винаги. Какво мислите вие? Очаквам вашето мнение долу в коментарите. Не забравяйте да харесате видеото и се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпускате най-новите новини от света на баскетбола и NBA. Чао и ще се видим в следващото видео.